Днес по принцип трябва да е почивен ден за нас, но въпреки всичко аз отново съм в кухнята, за да проследя какво се случва с нашия експеримент с кисели краставички. Сега ще го отворя, за да разберем каква е ситуацията. От това, което виждам, вече имаме сравнително мътна течност, което е нещо, което се очаква. И тъй като току-що дръпнах кутията от плота, забелязвам, че е пуснала малко течност, което също е очакван резултат. Разбира се, ще почистя, защото е много важно, когато работите с нещо ферментирало, да поддържате добра хигиена, след което ще отворим кутията, за да видим какво се случва вътре. Забелязвате плика, който помага на краставичките да стоят под водата. Той е пълен с чиста вода. Тези кисели краставички имат вече много приятен аромат. Може би забелязвате, че течността е вече сравнително мътна. Не посещам да има промяна в текстурата. Все още са твърди и надявам се хрупкави. Като разбира се, това е само третия ден. Ако не се лъжа, 11, 12, 13, днес е 14, точно така трети ден на ферментация. 3,5% сол, черен пипер, бахар, леко чили, разбира се сол, копър и семена от копър. Ще им трябва поне още няколко дни, но със сигурност за момента нещата изглеждат добре. Очакваме мехурчета, може би ден 4, ден 5. Този плик пълен с вода е идеален, ако не притежавате подобни тежести, стъклени, които да сложите в буркана. Но тъй като аз използвам голяма кутия за тази ферментация, предпочитам да използвам или плик с саламура, в случая 3,5% разтворна сол, или просто вода, който плик да позволява на зеленчука, който ферментира, да стои под водата, за да няма достъп с кислорода и да не се развиват неблагоприятни бактерии.